Здравейте! Отново е неделя и вие сте с Боен клуб. Предаването, което ви среща с интересни личности и ви представя актуални и любопитни новини от света на бойните спортове. Днес в нашето студио е един от най-изявените мениджъри в света на професионалния бокс и смесените бойни изкуства. Работата му е предимно в Съединените американски щати, където живее от 1986 година. Той държи правата на бившите световни шампиони в тежка категория Самюел Питър и Шенън Брикс. Сред клиентите му са Джеймс Тони, Исмаил Силах, Сергей Ляхович, един от най-популярните български ММА бойци Благо Иванов Багата и Красимир Младенов. Неговите боксьори са имали възможността да работят с най-добрите треньори в света, като Томи Брукс, подготвил Майк Тайсън и Вендър Холифилд. Още интересни подробности около работата на Ивайло Гоцев ще научим от самият него. Добър ден, господин Гоцев. Радвам се, че приехте нашата покана и сте наш гост. Нека започнем с това как заминахте за Съединените американски щати. Добър ден на вас. Удоволствието е мое. Американските щати заминах преди 25 години, 13 юли 1986 година. И прекарах по-голяма част от живота си там вече. Трудна ли е вашата професия и как се насочихте именно към нея? Професията е трудна, да. Но просто това е моята избрана професия. Това е моята съдба. И с удоволствие се занимавам с боксьори и бойци на ММА от близо 20 години вече. Как се насочихте именно към нея? Някой подсказа ли ви или вие просто това беше мечта? Това беше моето детство. Аз преди 20, не знам колко години, 30 години може би вече, гледах един филм, който много хора са гледали също и е променил на много хора живота. Това беше Роки. Първа и втора серия аз ги гледах едновременно и благодарение на Силвестър Сталон аз съм тук днес да занимавам с този спорт. А защо точно в Съединените американски щати решихте да практикувате там? Най-доходоносна ли е тази професия? В Германия също е добре развита и в други държави, разбира се. Аз просто от 18 години живея в Америка и отидех там Това беше страната на възможности. Аз самото начало пробвах други неща, но тръпката по бокса, аз също съм се занимавал като дете. Тренирал съм в Локомотив Пловдив, родния ми град. И тръпката никога не съм я загубил, така че съдбата ми беше това. Аз може би бях само на 24 години, когато аз реших, че това ще бъде моята професия. Сега по какъв повод сте в България, тъй като е известно, че вие идвате тук рядко? Да, идвам рядко, но с голямо удоволствие. Просто времето не ми го позволява да съм тук по-често. В момента съм тук с една подготовка на Благо Иванов, която ние се готвим в момента за среща в Москва на 24 декември. И същевременно аз водя преговори с телевизия, спонсори и бизнес people в България с тенденция да продължиме и да направим нещо в нашата страна с професионалните бойни спортове. В какво точно се изразява вашата професия, освен че уреждате срещи на вашите клиенти? Както чухме и реклама също. Да. Професията ми, мога да ви кажа, че определено съм много зает. Освен че уреждам срещи на тях, аз се грижа за всеки аспект в тяхния спортен живот, като подбиране на зали, партньори, спаринг партньори, треньори, фитнес треньори и при наличието на 12 бойци, в които в момента репрезентирам, времето ми е напълно запълнено. Ще назвете ли имената и на другите си клиенти, освен на изброените от мен Брикс, Силах? Работя с компаниите Top Rank, съм работил дълги години, Donking Productions съм работил и съм представлявал много боксери. Да изредя имена ще ми е малко трудно сега в този момент. Мога да ви кажа на настоящо време
най-добрият боксер при мен и аз го считам най-добрия в света сега, който се издига, е Исмаил Селах. Той е роден в Украйна и го наричат черния руснак в Америка или The Black Russian. Защо? Защото баща му е африканец. Запознал се с майка му в Украйна, в Киев. Просто той е от един смесен брак и наистина изглежда различно от всеки един украинец, но той е може би не само най-добрия, но той ни връща в годините на Мохамед Али и Шугар Рей Ленард. Това са, мога да сравня неговият талант с такива знаменити боксери, например. Той, ако не се лъжа, този месец се качи на ринга и има победа. Да, това беше поредната победа на срещата на Джеймс Тони и Денис Лебедев в Москва, когато аз също бях един от организаторите, защото работя с Джеймс Тони, но той беше изгряващата звезда на тази вечер определено. Който не го е видял, той просто не е разбрал за какъв талант аз говоря, така че се надявам скоро време и да българската публика да се запознае с него. Как се работи с такива имена? Имат ли претенции и изисквания? Да, колкото по-голям талант, толкова по-голямо его. Не, зависи от човека. Някои от най-добрите са най-лесните. Например, Силах има изисквания, но ние работим изцяло професионално и аз правя всичко това, по което сме се договорили и той си върши неговото работа, дисциплиниране. Нямам никакви оплаквания от него и това е една от най-сполучливите им връзки професионално. Изцяло вие ли се занимавате с подбора на противниците им или понякога състезателите изказват своето мнение, че искат да излязат срещу даден боксер? Разбира се, аз изслушвам тях, но решенията, след като ги слушам, аз помагам много, защото от близо 20 години опит, аз мисля, че много по-добре разбирам този бизнес извън ринга. Те го знаят много добре в ринга, но аз виждам нещата отдалече и правя стратегии, които на тях помагат на тяхното развитие. Някои от тях са само на 24, аз от 20 години се занимавам, така че те ми вярват. Как ви приеха известните мениджъри в Съединените щати? Имали ли сте търкания с някой? Да, това е много конкурентен бизнес. Работи с Дон Кинг, с него сме имали многократни спорове и словесни и така нататък. Но да, наистина, хората искат да вземат моето место. И аз искам да съхраня своето место, така че е борба непрекъсната, която на мен ми харесва и ме държи в пълен тонус. Споменахте Дон Кинг. Безспорно той е, може би, най-известният мениджър. Работите заедно. В какво се изразява вашата работа? Преговори? С него? Да, с него. С него е като една битка 12-рундова, да ви обясня, и който успее да причупи духа на другия, той печели в разговорите и в договореностите с него, но той е един много нестандартен бизнесмен, който винаги се опитва да надделее за всяко едно нещо. Примерно дали ще има закуска, обяд и вечеря, той иска да има да пропусне обяда, примерно в един контракт, за да спести $15. Но той е много, как да ви кажа, много алчен човек. Това не го знаех за него, защото той беше един от моите, как се казва, идоли, които аз исках да бъда като него в самото начало, преди 20 години, но разбрах с годините, че това е човек, който наистина е много алчен, много трудно се работи с него. Вие сте чували много истории, така че не искам да добавям. Но бизнес той наистина прави, защото преодолява много разговори и прави много добри контракти, така и докарва много големи суми за неговите боксери, но често пъти те се оказват накрая без пари и без състояние. Той е човек, който винаги се усмихва, развява баряците Only in America. Споменахте алчност при Дон Кинг. Има ли състезатели, които се оплакват по някакъв начин да ги ощетил или просто... Да, историята е дълга и е регистрирана.
някои от тях, като първи боксера, се оказват на улицата като просици. Знаете за Майк Тайсън и за неговото изкачване до върха и падението му. Аз мисля, че той Дон Кинг е допринесъл за неговото богатство, както и за падението му, така че на всеки един спортист внимава какво си пожелаеш, защото можеш да го получиш, и някои от тях са правили бизнес с Дон Кинг. Как се подписва договор с известен състезател? Трудни ли са преговорите? Какво включва този договор, да ни разкажете? За мен лично не е трудно, защото при моя избор на един състезател аз почти винаги съм постигнал своята цел да направя контракт с него. Просто защото аз вярвам в собствените си сили, а плюс това има и статистика за мен, за какво съм направил, къде съм бил, кой съм представлявал, докъде са стигнали тези с мен. Така че е въпрос на едно общуване, в което аз успявам да убедя състезателя, че аз съм правилен човек за тях и те го чувстват. Също историята, която имаме, ми помага. Имате ли партньор в работата си, който неотлъчно е до вас, и кой е той, ако да? Партньори, които правят решения, взимат решения заедно с мен, не. Имам приятели от дълги години, които инвестират в мои атлети, в мои боксери. В момента съм партньор, пак инвеститор е един много добър американски бизнесмен Глен Амадор, който работим заедно с него, с Благой Иванов и Красимир Младенов. Също имам други приятели от много години, които работят заедно с мен, с Исмаил Силак, примерно. Работите, сам споменахте, с Благой Иванов, Багата и Красимир Младенов, бореца. Техен менеджер сте. Как решихте да се насочите и към ММА? Изцяло и единствено мога да ви кажа, че това се започна с името Благой Иванов. През 2008 година аз чух за неговото постижение, което не е малко всеки е чувал, за неговото победа над Федор, Емеляненко. И той става тогава световен шампион по самбо, и тъй като аз общувам с български журналисти, Огнян Георгиев е един от тях, който аз споделям много събития. С него с една приказка и той ме питава: какво мислиш за Благой Иванов? Аз казах: мисля, че той има големи постижения и победата му е много значителна. Добре, защо не се свържете? И аз не ми взе много дълго да искам телефона му и да си говорим с него. И останалото беше една приятна изненада за мен, защото чух на другата страна на линията един млад, но съвсем уравновесен мъж, който наистина знае какво иска в живота си и в спортната си кариера. И след не много дълги разговори ние имахме среща с него в 2009 година на световното първенство по бокс в Милано, където двамата бяхме свидетели и гледахме срещите на Кобрат Пулев, и точно тогава ни подписахме договор 2009 година в Милано. Безспорно успехът му над Фьодор Емеляненко е наистина голямо постижение. Фьодор спряган да не победим, но той го победи на бойно самбо. Искате ли да му уредите среща в смесените бойни изкуства с Фьодор? Абсолютно, да. Тази среща на нас не беше предложена в самото начало на нашата връзка. Аз тогава отказах, защото не знаех достатъчно за Благой. Исках да го видя в спаринги, в тренировки и да направя моето, да изкарам собствено мнение за неговите възможности и силите в този момент. И просто предпочетах да изчакам. Съответно Фьодор имаше малко неуспешни представяния, загуби 3 срещи подред, така че неговата звезда някакси не е залязла, но не е толкова блестяща вече. Така че дали това е нашия гол или нашата цел в този момент, не мога да кажа, но ако Фьодор се представи добре и има някакви значителни победи, това е среща, която аз лично имам голям интерес, също и Благой. Мисля, че ще бъде една много зрелищна среща, те знаят един друг и когато стане, ако стане, очаква да бъде един огромен и много атрактивен двубой. Благой ми беше на гости.
в предаването и каза, че се водят преговори, но още нищо не е уредено. На какво мнение е Фьодор за тази среща? Знаете ли? Фьодор на какво мнение? Не знам. Фьодор има хора, които решават за него. Това са M1. Лично Фьодор, аз знам хора около него, знам го него също. Били сме и в територията, която той тренира в Москва. Той е боец, той е роден боец, така че аз мисля, че ако се отнася до него, той няма да има никакви претенции и ще влезе на ринга, но там има комерциални цели също на неговия менеджмент. Не съм сигурен, че те искат да го сблъскат точно в този момент с Благой, защото аз мисля, че те предполагат какъв ще бъде резултатът. В тесни отношения сте с мениджърската компания, която промотира Мани Пакяо. Безспорно едно от най-големите имена в професионалния бокс. 10 титли в 8 различни категории. Няма друг такъв боксьор. Какви са вашите отношения? Помагате ли си? Познавате ли Мани Пакяо? Какъв е той като човек? Да, аз първо да кажа за компанията, която го репрезентира Top Rank или Боб Арон, известният бивш адвокат на JFK, Кенеди, президента Кенеди. С него имам отношение от началото на 90-те години, 93-та даже, може би на една от неговите вечери, когато той промотира в Лос-Анджелес, участваше и наш състезател Константин Семерджиев, също и Митио Митев, Мутата от Пловдив. Така че връзката ни е от 94-та година някъде. За мен той е най-добрия бизнесмен, не само промотор и бизнесмен в сферата на бокса на всички времена. Той е наистина човек, който знае как да съхрани неговото това, което е научил и това, което научава в бокса и да създаде нещо велико, и той в момента за мен е най-добрия. Мани Пакяо се познавам, той тренира в залата Wild Card в Холивуд, така че често аз отивам на спаринги с мои състезатели. Мани Пакяо е невероятен като личност, не само в ринга, той показва нещо много динамично и изключително в ринга, но извън ринга той работи с хората, той е губернатор в Филипините, той е политик, той пее, той участва в филми. Той е една истинска блестяща звезда, която има голяма харизма. И като човек е много добър, също помага на хората финансово. Миналата година се появиха информации по пресата, че сте фалирал. На кой отдавате това разпространение и обиден ли сте на някого за това? Това просто... И каква е причината, разбира се? Не, причината е, че просто фактите са малко изменени. Аз наистина влезнах в един период, в който използвах системата на Америка да съхраня моите лични имоти и недвижимости поради световната криза. Нямаше нищо общо с бокса и как добре или недобре ми върви бокса или ММА или моята кариера. Имаше изцяло, беше за моите недвижимости и аз просто влезнах в един чаптер 13, който е време на реорганизация на твоите, да кажем, имущества и така нататък. И аз използвах системата в моя полза и не фалирах, просто излезах от този момент. И просто това е една изкривена информация, която сте чули. А от кой е дошла тя? От конкуренти. Кой друг? Хора, които ни завиждат. Имахте желание да работите с Кобрат Пулев, който се състезава за Зауърленд в Германия в момента. Не се получиха взаимоотношенията между вас. Защо? Не бих казал, че не се получиха, просто не беше времето. Никога не е късно. Ако е писано, ако съдбата не събере пак, аз с удоволствие бих работил с него. Той в момента е в добри ръце. Зауърленд менеджмент и промоторската компания се справят доста добре, но те също много често удрят таван, където аз идвам. Аз съм над този таван. Така че когато дойде времето, той да има нужда от истинска помощ, аз съм на негово разположение. Аз съм работил с Зауърленд и знам тяхната система
Тяхният най-голям минус е, че те и конфликт на интересите, че те са и менеджери, и промотори. Това не може да съществува в един бизнес като бокс. Имате ли наблюдение към българските боксьори и ММА състезатели и искате ли да подпишете контракт с определени имена? Да, аз в момента работя с Благой Иванов и с Красимир Младенов, които са най-добрите в България, без да обиждам никой. Това е мое лично мнение. Знам за близнаците, те са много успели и така нататък. Но аз виждам точно в Багата и в Красимир един талант, който аз мога да развия, с който аз мога да работя. Наистина имам много други бойци тук, които ме интересуват, но не знам достатъчно всичко за тях, както и за близнаците, така и други. И сега се надявам с моето пребиваване в България и първо да се запозная с техните възможности и да направя една оценка и да реша с кои други може да съвместно да си помагаме. Бихте ли споменали имена? Да спомена имена. Румен Росен. Има млади момчета, които даже да се извина при тях, ние не мога да им запомня още имената, защото те са залити гъмжат. Аз непрекъснато виждам спаринги и нови момчета, които наистина са надежни, които аз мога да им предложа нещо много, но не искам да прибързвам, просто искам да влеза в динамиката на България първо и второ на спорта, който развиваме тук ММА, за да направя решение и да мога да излеза открито с какво е това. Какво е мнението ви за полупрофесионалната боксова лига и пречи ли тя по някакъв начин на професионалния бокс? Без да кажа голяма дума, аз мисля, че това е един фарс, защото изцяло тяхната идея и цел е комерциална. Те искат да задържат талантливи боксери, които са комерциално добре, могат да се предложат на спонсори и на публиката. Те искат да ги задържат в тяхни ръце, но аз мисля, че те нямат този опит. Таланта е невероятен из цял свят, за да можеш да работиш с един боксер и да му дадеш неговите лични изисквания и за да постигне той най-голямата цел, световен шампион и така нататък. Те това не могат да го направят за него, със сигурност, така че. Какво ви е мнението за българския аматьорски бокс в момента? Станаха рокади в националния отбор, смяна на треньора, смени се и президентът на федерацията. Същевременно боксьорите нямат тези успехи, които имаха преди години. Факт е, че имаме само една квота за олимпийските игри. От световното първенство се върнахме без медал. Според вас на какво се дължи това? Това е просто с времето една деградация има и може би изчерпване на таланта. Не знам дали наистина е липсата на таланта на боксера. Не мога да определя, не мога да дам конкретно мнение, но резултатите не лъжат в една или друга насока. Ако се погледне, може отговор е един. Има нужда от промяна. Промяната в момента течат. Аз се радвам, че един мой добър приятел, Красимир Янински, в момента е президент на Боксовата федерация. Той е човек, който първо той има опит като боксер, второ като бизнесмен. Трето, най-важното е, че има желанието да направи промени, а с желание всичко се достига. И мисля, че боксът е в много добри ръце в този момент. Това, че Петър Лесов си отива, той е един мой приятел с годините, примерно, ние сме тренирали заедно още на времето, когато той беше в Локо Пловдив Лаута, идваше на спаринги, говоря за началото на 80-те години. Просто резултата не лъже и аз съм сигурен, че той е направил всичко това, което е могъл, но не е било достатъчно, така че е време за промени. Като за финал ще ви попитам как минават дните ви в Съединените щати и какво е вашето хоби, изобщо с какво се занимавате, освен, разбира се, вашата професия? Напоследък дните ми минават в Съединените щати, не толкова там. Аз пътувам по света, както в Германия, Англия. Бях 3 седмици, току-що се връщам от Москва. Русия първо развиваме бокс и ММА и промоции. Съвместно работя с техния най-голям промотор на бокса и на ММА, така че пътувам много. Времето на щатите е много интензивно и минава и
работя постоянно, така че ръцете са ми пълни. Много ви благодаря за това гостуване. Пожелавам ви още повече успехи за напред и разбира се най-важното здраве. Благодаря за вниманието и за пожеланието. Благодаря. Благодаря.